Здравейте, казвам се Яна, диетолог съм от няколко години и в това видео ще ви кажа дали Keto Probiotics е добър и дали наистина работи. Така че останете до края на това видео, защото ще ви разкажа всичко, което трябва да знаете за тази добавка, която ще ви помогне да загубите 10 до 30 кг мазнини за няколко седмици, без да гладувате. Keto Probiotics е революционна, естествена добавка за отслабване, предназначена за тези, които са преживели разочарование и неуспех в опитите си да отслабнат. Keto Probiotics помага при загуба на тегло чрез ефективността на кетогенната диета, която се характеризира с ограничаване на консумацията на въглехидрати и увеличаване на консумацията на мазнини. За тези с наднормено тегло е трудно да започнат да отслабват. Не се чувствате добре, когато се погледнете в огледалото. Съпругът ви вече не ви иска както преди и интимността се случва на тъмно, защото се срамувате от тялото си. Страдате от излишни телесни мазнини, трудно се обличате и живеете с ниско самочувствие поради наднорменото си тегло. Дори при спазване на балансирана диета, намаляване на калорийния прием и редовни упражнения е възможно да не постигнете желания резултат. Не си виновен, метаболизмът ти е бавен и имаш нужда от външна помощ. Когато моите пациенти искат да ускорят този процес и да отслабнат бързо и безопасно, аз ги съветвам да използват Keto Probiotics, тъй като им помага да отслабнат по здравословен начин, без да излагат здравето си на риск и без да страдат от странични ефекти. Keto Probiotics ускорява загубата на тегло, без да намалява мускулната маса, насърчава по-голямото изгаряне на мазнини, намалява пристъпите на глад и желанието за нездравословни храни и сладкиши, намалява появата на целулит и стрии и осигурява енергия за тялото. В резултат на това ще станете потънки. Съпругът ви ще ви гледа с повече желание, самочувствието ви ще се подобри, ще можете да носите дрехи, които преди не са ви ставали и всички ще ви хвалят, че сте по-слаба и красива. Освен това ще забележите огромно подобрение в настроението и характера си и ще можете да се насладите на тяло, което наричате свое, без храната да контролира живота ви. Keto Probiotics е за всеки, което означава, че можете да го опитате, независимо от вашето тегло и пол. Но бъдете много внимателни, само оригиналното Keto Probiotics може да осигури всички тези предимства. Голямото търсене на този продукт доведе до появата на много фалшификати. Има само едно официално място, където се продава Keto Probiotics и това е официалният уебсайт. Затова внимавайте откъде пазарувате, фалшивите продукти, освен че не вършат работа и губят пари, могат да изложат на риск и здравето ви. За да ви помогна, поставих връзката към официалния уебсайт с отстъпка в описанието на това видео. По този начин можете да сте сигурни, че получавате оригиналния продукт. Просто попълнете формуляра с вашето име и телефон и изчакайте да ви се обади представител, който ще прецени количеството, което да поръчате. Ако не отговорите на обаждането, поръчката няма да бъде обработена и ще останете без продукта. Така че, когато представителят се обади, отговаряйте. Клиентите пренареждат с бързи темпове, след като са видели трансформации през първите няколко седмици. Мълвата се разпространява, че най-накрая има безопасен и ефективен начин да се насладите на стройно, здраво тяло без стимуланти или други странни диетични техники. Така че трябва да действате бързо, за да го купите, преди запасите да са изчерпани. Благодаря ви за вниманието и се надявам, че това видео е било полезно. Пожелавам ви отлично лечение и изключителни резултати с добавката Keto Probiotics, както и много хора, които използват този продукт. Прегръдка и до нови срещи!